Огромно жилище в квартал Голо Бърдо за тотален ремонт с прекрасна функционалност. Заповядайте да разгледаме. Жилището е с площ 133 квадратни метра и предразполага за комфортен начин на живот. Таваните са 20-70, което също създава голям обем на стаите. В момента се намираме в едно от помещенията, където може да стане огромна кухня с трапезария и хол. Позволява да направим 3 спални, заповядайте да разгледаме. Първа спалня с тераса, с западно изложение, близо си има медицински център, детска градина, огромна баня с тоалетна. Втора източна спалня с големи размери, спалните са около 16 квадрата. Трета спалня може да стане мастер бедрум, която ни позволява да си направим собствен санитарен възел и дрешник. Като всяко едно жилище имаме нужда и от мокро помещение. Имаме място за него. Ако сте човек, който иска да развихри вашата фантазия и да създаде идеалния дом за вас, свържете се с нас.